Давайте всички да ми гледате. Аз съм тук съм с Миладин и XX Годиер Иво. Забиваш. Ами, защото ми лаги пак? Ами, снимай с акшена, бе, брат. Ами, и то с акшена аз не мога... Снимай 7 минути да опитаме. Що така, бе, дева? Аз така... Още ли забивам? Забиваш. Я, чакай, Иво. Я. Чакай. Тъпа, я да видим. Ай, Я. Приеми. Приеми, молец. Още ли забивам? Вече не забиваш. Хора, повод. Вече мога да се телепорт. Айде, скачай, аз ще чакам тука. Тъпа. Миладин. Чакай. Приеми. Там поне, аз там да си го мина. Айде. Ами, Браво, Миладине, приеми. мерси. Да аз се съм приема? джампър, да знаеш. Айде, прех. 3 секунди. Чакай. Какво правиш, бе? Ти си паднал долу, извиняй. О, Фило, не бъди с шифт. Ей! Иначе не бъди с шифт, бе. Давайте. Айде, приеми. Ай, някой да ме праща. Аре, аз против на Миладин. Чакай. Кажи дали си паднал. Не съм. Я, поместе. Някой един по един да скача. Ами аз... Значи Димитър да седи тука. Или аз съм пари. Чакай. Искам аз да го мина. Па вие ще се телепортните до мене. Иво, приеми. Докато не го мина, Внимавай, че има свити се. Връщайте се назад. Аз съм назад. Аз съм най-назад. Чакай, че не си задържах. Достатъчно. Дайте аз да го мина. Да. Само изчакай да... Чакайте, да затворя само вратата. Айде, давай. Нищо не виждам. Димитре, измести се. Чакай да затвори вратата, каза. Тук съм. Димитре, измести се. Измести се, Димитре. Не виждам къде трябва да скоча. Абе, ние настрани. Падна ли? Изчакайте. Да. Дано да минеш. Дано да се скачиш. Внимавай тук при пажината. Чакай, искам. Прими. Ма като скачи ще ми майка ти. Я. Добре, че съм аз да го мина. И... Чакай, приеми, Иво. Иво, приеми. Кой се свет? Какво е вода? Кашлям. Аре, Миладин. Я не лъжи, аз кашлям. Оф. Извинете, хора, просто няма какво да се направи, това е сестрата ми. Чакай, бе. Пратете пак и запазете. Добре, аз къде те отива? И аз падна. Айде, пръщите ми. Тъпа, Как се пише, же? Тъпа. Това е добре. Приеми. Благодаря. Приеми, бе. Аз ли, бе? Приемай. Някой, ако иска да се телепортне до мен, да се обади. Ами Димитър да се махне. Добре, и аз вече ще го минавам, няма да стоя само на едно място. Я се пази. И аз не знам. Не спадам да... Някой иска, ако иска да се телепортне. Макар че аз не вървам. Аха. Я се помисли това, Димитре. Ма ли кажеш чак да натисна контрола? Димитър, приеми. Ай, глупак. Изчакайте сега. Оле. Мале! Ей, сайда. Аре, от Майко! Аз ще игра на нещо друго. Що? Аре, бе, тъмън почнах клипа, бе. Къде? Бате махновата. Има евент. Евент, бас якото. Къде ми мамата вика? Къде сме, бе? На евента. Айде играем така. Ай, ма, зомбите, аз нямам меч. Чуй,
че съм без нищо. Вие за какво сте с такова? Аз съм с броня. И аз. Аз съм без, защото Уй! не се храбя. Аз съм се нахрабил. Оде евент, брат. Ай, колко беше често. Къде сте ви двамата? Ето, подскачам. Ей, Иво, аз знам как Аз си направиш ти го банки кама да снима. Забиваш. Забиваш. Чакай, сега прати вен крим. Забивам ли още? Да. Искам аз на... Спри сега крим. Още ли забивам? Още забиваш. А разбирате ли ми нещо? Сега пак забивам. А разбираш ли ми нещо? Айде, пускайте, бе, какво правите? Разбирате ли ми нещо? Пуска. А сега чувате Той ще ли я ме? пуска. О, пак ли прекъсвам? Милдине, Да. прекъсвам ли? Аз сега вече не... Ео, то ще прави нещо. Иво, аз и Милдин знаем как да си направиш банни кама да снима повече от 10 минути. Как? После ще ти покажем като свърши клипа. Той напусна, кой те фани? Той направи тук, кой те фани? Кое бе? Ма аз съм на едно място. Да, скачай. Кой те фани книгата, за да ти го направиш? Може някой от всичките да фани книгата, дайте. Надявайте се някой от ти да сме ние. И после като е хванал коста. Айде. Някой е хванал. Аз се хванах! А? Аз се хванах! Да, бе. Ми да, наистина аз се хванах. После ще И видите какво на пише? какво печелиш. Браво. Напиши, че си ти. Напиши, че си ти. Аз съм. Ей! Аз печелих. Сега какво правя? Ето виж, че... Аз хванах книгата. Айде, какво правим? Не знам, аз хванах книгата. Сега какво правя? Добре, де. Аз излязох. Нико. Какво правя? Сега аз какво трябва да правя? Не знам, дръж си я. Не се държи. Що не изкара тука? Айде, какво правим? Не знам. Честито, брат. Ей! Добре, И какво са? Ами, не Я знам. го питай какво ще стане с това. Има ранг. Оле, продължава евента. Да, ма какво пише? Да, виж, напиши какво ще стане. Аз не знам какво ще стане. Сега като съм спечелил. Лад, никой не ми отговори. Ама добре, все пак победих бакти късно в листа си. Знаете ли какво пише? Бос, Забиваш! и ти забиваш. Забиваш! А сега забивам ли? А? Забивам ли още? Айде, какво стана? Еми, на мен ми пише бос плюс оп. Оп! Да. Еми, хора, Я ми- мислям, И аз ще ми я дадеш ли да я видя само? Ето ме, Том, да я видя. мисля, че не може. Не, Да ми я Не. даде да я видя само, бе. не може. Може Да, админа ще... Пише само, Админа. пише само печелиш, съкаши и пише бос плюс оп. Забиваш! Сега забивам ли? Не. Ми, Какво пише? Бос плюс оп. Не да спирам от клипа. Да не си станал лунар. Не. Не знам. Еми, Я чакай да напиша нещо в чата. кажи как,